Новините от Русе. В среща на областните управители на Русе Венцислав Калчев, на Велико Търново Георги Рачев, на Габрово Николай Григоров, на Разград Стоян Ненчев и на Силистре Насув Насув бе взето решение да бъде разработен проект за нова организация на движението и определене на участъците с концентрация на пътно-транспортни происшествия. Стана ясно, че ремонтът на пътя Русе-Велико Търново ще започне през следващата година. Отпуснати са 1 350 000 лева за рехабилитация на пътя Гара Бяла – Ценово, за да бъде използван като обходен маршрут при ремонта на трасето за Бяла. Заместник областният управител на област Русе Милена Хинкова заминава на работно посещение в Беларус, където ще участва в международен форум на тема социалната сплотеност в името на общите интереси, организиран от Министерството на труда и социалната защита на Беларус, Беларуския червен кръст и Международната организация по миграция. Очаква се да бъде подновено сътрудничеството между област Русе и Минска област. Темата обсъдена още при срещата на посланника на Република Беларус в България, негово превъзходителство Владимир Воронкович, с областния управител на област Русе Венцислав Калчев. Субсидията на стопанствата до 300 декара се увеличава до 45 лева на декар, заяви депутатът от БСП и член на парламентарната комисия по земеделие и храни Добрин Данев при срещата си с жителите на общините Ценово, Борово и Сливо поле. Данев съобщи, че с около 400 милиона лева ще бъдат подпомогнати животновъдството, овощарството и зеленчукопроизводството в България през тази година. Повишиха основната заплата на медицинските работници на 520 лева от този месец. Здравните работници в общинските детски ясли, градини и училища бяха уведомени за това от кмета Пламен Стоилов по време на приветствието му по повод професионалния им празник, който бе отбелязан с концерт на състави и индивидуални изпълнители към Общинския младежки дом. Археологът Върбин Върбанов ще представи утре от 18 часа в музея археологическите проучвания, проведени през 2013 година в село Батин и село Брестовица. Ще бъде представен гроб на тракийска принцеса Войн, открит при разкопки на надгробна могила край Брестовица. Принцесата е погребана в края на 5 век и началото на 4 преди Христа. Сред погребалните дарове, сребърни обици и фибула е открито въоръжение, желязно копие, което обикновено се полага в мъжките гробове. Спортен клуб Калагия и клуба по ушу към Общинския младежки дом спечелиха 52 медала на държавното първенство по карате. Надпреварата се проведе на 4, 5 и 6 април в Бургас. От спечелените отличия 19 са златни, 20 сребърни, а 13 бронзови. Температурата е 13 градуса, утре минималната ще бъде 6, а максималната 19. Радио Русе.